съм Роксана Райкова, днес ще ви покажа как се поправям моята червила. Това ми е темата. Това ми е червилото, аз съм започнала, да, защото много бавно става. Това е ножът и това е нещо, където съм го направила. Да, ето го. Ще чакате за малко. Да, както казах, сега ще се побъркам нещото, да видим как е станало. Бива. Но малко е трудничко да се каже дали ще стане. Еми ще го пустим още един път в микровълновата. И този път за малко минути. Не за толкова много минути. Да, аз съм Роксана Райкова, както казах. Това е моето куче, Памито. Да, много ме обичка. Тя много е лоша. Да, и само еде. Искате ли да видите как? Да, сега ще видите как. Ето. Значи това е малко саламчи. Ето. Ето. И това веднага го изядим. Това е просто пинчер. Сега го разбъркваме. Да, разбъркваме го. То те е станало. Ето. Да. Сега вземаме го. Вземаме червило. Вземаме нещото. И се сипваме. Не стигнам от червилото. Да, много малко изляза. Сега ще продължим с още малко червило. Това майче трябва да стигне. Но аз не искам много, искам малко. Да. Сега го бъркаме хубаво. Хубаво. Сега го изсипваме. Да, сега ще го изсипим. Да, малко е размацано, но сега трябва да е стане. Сега затваряме го. Не се затваря. Не знам защо. Няма никаква идея. Слагаме го така, вътре в фризера и след 2 часа ще видим какво е станало. Да? Слагаме го в хладилника. Да. След 2 часа е това, ще видим какво прави.